Здравейте хора, аз съм Black Pharaoh и днес ще ви покажа как да си изтеглите скинове за CS 1.6. Така, влизате в браузъра си и пишете ето CS.BG Info. Влизате и тук ви излизат всякакви версии на CS. Тук къде пише CS 1.6, сваляте малко надолу, пише скинове, цъкате и ето тук има всякакви видове скинове. Теглите което си искате. Аз например ще изтегла на кое? Чакайте да видим. Така, на Glock, айде ще стега на Glock. Така да влизате ето всякакви скинове и търсите и си избирате който на вас ви хареса и го теглите. Чакайте се един. Си избера с някой толков. Не ме кефи. Да, ето този си изтегла. Така тук пише Download Skin, цъкате ето на това. Ето тук се изтегли. Отваряте, цъкате десен бутон на CS-а, отваря на местоположение на файла, цъкате. Тук изгледат папки, цъкате CS Strike. Така, Models и ето това нещо го отваряте и маркирате това и го фащате и го местите тук. Сега видя преместване и заместване, цъкате, това го затваряте, и това така. И отваряте CS да го тестваме сега. Така, сега отваряте CS и да пробваме скина. Ще го пусна на бота, защото сега не ми се търси никакви сървъри. Така, чакаме да зареди първо. Така, влизаме терористи и ето го Глока, аз ще ми ля ръкава. Ето, така изглежда този Глок. Вие може да си изтеглите каквито искате скинове, които ви харесват. Ето аз си изтегли на ножка и на всякакви оръжия. И уау, да е това. Добре, и това беше, надявам се да ви е харесало. Ако е така, харесайте това клипче, коментирайте и се абонирайте и